Tivam dúvidas a sacar esta dela. Ih, das nada deste me gewarnt. Ja, schön, dass du das uns nicht gewusst. Was geht da gestern? И се връща най-когато сме на лавката. И върнахме се. Аз няма да се предвиждам ли не? Директорът каза, който ще се купи вън. Аз ще имам лево. Ня лево, па се чакам тук. Няма чакам. Ей, тук съм. И така, сега опашка. Айде. А, бе! Ей! И както винаги няма нищо за ядене. И аз ме трябва да си взема нещо. Как? С неговите пръвки. Аз да, с това. Като никога да имаш пари. Ти като никога да имаш пари. Да бе, нали? Искам един круасан. Не, що че е пасени шоколад. И един круасан. Не, искам само круасан. Звишна. Спиш. Абе, звишна, бе. Абе, звишна. Звишна, бе. Абе, с... Звишна, бе. С Станислав Иванов. Не искам да ям Станислав Иванов. Аз пък искам да ви ям. Добре. Пусти села. Е, нали? Онли. Ми правда, че ви вземеш един круасан на мен. Добре. Окей, аз брат, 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 брат. Кома ги раз, брат, брат. Дай, кажи ме. Кома ги раз, брат, брат, на осма, пиво. Кома ги раз, брат, брат, на осма, не еш или? Ко си идем? Нали ти казах круасан и земи? О, не, не, не. Каса ще бъде много смешно. Али? Да. Да. Аз също един джекен. Айде. Много хубаво за предрежеш. Да, да. Искам нещо. Пуснете момчето да се пререди, бе. Да, бе. Тия фулики. Чакайте, трябва да почерпи лавката. Да. Да, и после са. Ей, не мога ти върху. Да спай са. Честит празник, сте ли? Да, за мен. А, не, няма да ви дам пари. На майка ти тук. Ме има лицето. Да. Здравейте. Ти ми тук, я са на радио от зала. Три, един круасан и... Какъв круасан? С вишна и едно такова. И две орелки. Втория ли? Не е бил бе, не е бил бе. Това е първият. Да. В смисъл сега и 17. Това са до 10 лева, само ще ти за 40. Искаш ли да... Да, да му се виждам. Още 40. Хм. Ето 40. Благодаря. Да бе. О, ба ти пича с една лавката с 50 лева. Не, лапо, какво ще кажеш са? Дринге, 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 да. О, бате. Това ще бъде най-готвения ви, защото аз никога не съм правил клип. И сега ще се това. За 50 лева! Да! Отиме! Яко! Три!